Мария Симеонова от Европейския съвет за външна политика, която слуша този разговор за последователните земетресения във Франция. Какво показаха евроизборите за цяла Европа? Евроизборите показаха, че европейците са разделени. Те не са поляризирани. Те са много силно фрагментирани. Обществата ни са фрагментирани. Опитвам се и аз да сглобя една картина, да направя един или два извода. Това е много трудно. Всеки един национален контекст има своите специфики. Във всеки един национален контекст националистите, крайно десните, действат с тактика, която със сигурност би им осигурила повече гласове. Така че много е пъстра картината. Съответно, виждаме как националните политики стават важни за европейските политики, европейските политики стават важни за националните политики, а пейзажът е много пъстър. Никак не е прост. Големи проблеми за Макрон, големи проблеми за Шолц и голям или малко проблеми за Джорджа Мелони, която изведнъж придоби страхотна тежест. Ние снощи говорихме с доцент Занкина за нейния голям успех, защото тя балансира проукраинска политика с май смягчавана консервативна политика. Мелони защо ще е важна от тук нататък? Мелони със сигурност е големия победител на тези избори. Това беше очаквано. Тя увеличава. Очакваше се, но всъщност дали тя самата го направи да изглежда още по-така голямо. Не знам, води много персонална кампания и през изминалия месец. Тя ще бъде важна, защото виждаме това трио Берлин, Париж, Рим. То беше разклатено още с идването на Мелони 22-а година, но на фона на отслабени Шолц и Макрон някак... И на отслабени, например, социалистите, либералната партия, най-вече либералите в Европейския парламент загубиха. Мелони е някак по средата, въпреки че я определят като крайно дясна, тя всъщност е тази, която така чрез убедителната си победа има самочувствието да навлезе в тежките преговори, в които ще навлезем следващите месеци до есента, а именно облика на европейските институции, кой ще бъде председател на комисията, на съвета и така нататък. На Мелони от Италия като цяло, защо ще бъде важна първо резултата на Мелони, който е висок? Между другото, тя получи много преференции, над 2 милиона преференции от малко над 6 милиона общо гласове за нейната партия. От тази страна, от Мелони добива самочувствие. От друга страна, важността на Италия, третата най-голяма икономика и важността на Италия в наболелите въпроси за Европа, които ще се решават следващите години, сред които миграцията. А по отношение на Русия, отваря ли Кремъл шампанско след тези резултати? Видяхме го в един пост на Медведев в социалните медии, които така обръща се към Макрон и Шолц. Не е нужно да го рекламираме. Да, така е, но аз не мисля, че по линия на подкрепата за Украина ще имаме промяна в Европейския парламент. Защото важно е това, което става в Полша, това, което стана в Словакия. Фицо губи изборите, Орбан също губи. Аз бих казала обаче, че в Унгария е най-голямото дръпване. Така... Да, губи. Той губи. Не е загубил изборите, но губи гласове. Това имах предвид. Загуби гласове. Унгария има алтернатива вече на Орбан. Първият извод. Вторият извод на мен ми направи впечатление, че освен, че Орбан губи проценти, там избирателната активност е по-висока. Което означава, че една алтернатива със смисъл на Орбан всъщност води до мобилизация на инакомислещите гласоподаватели. Сега в Полша, да, партията на Туск е победител, но да не забравяме, че там Право и справедливост също увеличават. Тоест, навсякъде с около 3-4 изключения имаме увеличение на гласовете за десни партии, но пък трябва да отчитаме и факта, че срещу тях стоят и гласове на центристски партии. Европейска народна партия увеличава местата. Както казах, либералите са губещи, зелените са губещите, но пак казвам, важно е
силната фигура на, на, на печелившия в десния, в дясното. И това е Мелони. Тук вече затова има малко... Тя е символен, символ на победа има. Да, не говорим толкова, че нейната победа увеличава, да, увеличава ги, но не с такива големи цифри, местата в европейските консерватори и реформисти. Но... Нали видяхте накрая малко и българската тема, първо поведението на, на Румен Радев към Б9, опасността България да понесе санкции за такова едно поведение, защото виждаме какво казва Financial Times, и по-важното е присъдата по някакъв начин в Der Standard, един австрийски вестник, който казва, че България не може да бъде смятана за евроатлантическа крепост с Пеевски и Борисов. Това е моето опасение. Какъв ще бъде резултата върху външната политика на България, международното позициониране на България в резултат на тези избори. Да, евроатлантическата ориентация някак се запазва на хартия, но ние знаем, че управлението на, на господин Борисов така беше компрометирано, имаше обвинения във висока нива на корупция. Това някак се наблюдава. Освен това, знаем и отношенията с Русия, колко бяха избирателни. В следващите 5 години проукраинската позиция в Европа ще се запази в мнозинството си, въпреки този крайно десен възход, за който говорим. Това ще се преведе в повече ресурси за отбрана и сигурност. Това ще се пренесе също и в укрепване на източния фланг на НАТО. Държавата ни е много важна и като черноморска държава такава. Тоест, ние с подобни изказвания рискуваме... Чие, първо, чие изказване? Изказванията като днес на президента Радев в Рига. Mm-hmm. Рискуваме първо да подведем обществото за важните теми в Европа, за важните теми следващите 5 години. И второ, ние рискуваме да имаме пропуснати ползи, защото с господин Тагарев тук сте обсъждали важността на инвестициите в сектор отбрана и България, че вдига всъщност отбранителния си бюджет. Това означава, че Министерството ще се съсредоточи големи ресурси. Те трябва да бъдат използвани, трябва да се използват в укрепване сигурността в Черно море. Кой, освен България, Румъния, в сътрудничество с Турция в рамките на НАТО, може да свърши това? Нали чухте днес и от конференцията в Берлин? Освен това и огромни средства ще отидат за възстановяването на Украина, колкото и да се още мират далеч. Да, при едно посещение на предходното правителство на академик Денко всъщност имаше така опит България да увеличи помощта си за Украина в сектори, възстановяването на Украина в секторни политики. Черно море, околна среда включително. Министър Попов беше там и така много ясно идентифицира, определи къде България може да бъде полезна в тези процеси за възстановяване. Не трябва да влезе в сериозните... Колкото и цинично да звучи интереса на България в възстановяването. То е необходимо и някой трябва да го свърши.